Здравейте, аз съм Роуз, много давно не съм правил клипове, извинете за това. И сега ще правим нов клип в сървър на интернет с... Да. И скоро ще има ново интро. Ще имам интро, де. Да. И сега сме тука. Преди малко се търсихме половин час и сега пак се изгубихме. Да. Скъде отиде, бе? Аз стигах тук в механика, бе, да разгледам. Да, да. Чай са. Да, видях. Видяхме, да се облечем някакви дрехи и че тук не сме хомосексуалисти. Не, то по принцип напуска така. Знам, просто ми изглежда много странно. Ела. Само да намерим дрехи тогава. Къде се срещнем? Къде се срещнем? Тук има много палки, бе. Ама ти къде се? Аз съм до някаква, до food дед пише, food. Да, храна. Да, храна има ли? Сега ще кажа. Да, има. Има бухалка. Има сладолетна. Не. Това е не сладолетна, ми... Какво ядяха зайците, бе? Моркови, да. Да. Чакай, тук видях айскрим. Той е кара. Качвам се. Качих се горе, брат. Къде, бе? Горе. Тук, дето има една кула. Да. Аз се качих горе. Има дрехи, аз ще ги облека. Има ли още един чифт? Не, има армия. Армии дрехите. Чакай, тук зомбита. Чакай. Аз се обух. Къде си ти? Щупих си кост. Фак. Ще се оправиш. Чай, ще го убия. Фак. Я ще го убия. Чакай, бягай. Чай. Аре. Браво. Виж къде попадна кръвта и човек. Нищо. Ела в полицията. Не в полицията, ми... Това. Месото. Добре. Има пистолет, вземам го. Само един ли? Да. Фак, зомби. Уби ма, почти за малко да ме уби. Как му се възстановя? Не знам. Фак. Той ти се възстановява живота. Влизай. Къде? В класа. Сега само да не я блъсна. Не я блъскай. Ще гръмне. Да, знам, защо. Слушай, ми пречи. Дай да намерим. Я върни назад. Газ. Добре, зомби, бе. Пише, shit, давай, гаси ги, бе. Чакай, давай. Фак. Бягай. Ще гръмне ли? Да, ще гръмне. Видя ли как гръмна? Shit. Умря ли, бе? Не, гонят ме 50 000, не 959 зомбита. Как става толкова голяма армията? Аре, бързо, ела. Виждаш ли ме? Не. Аз те виждам. Ще дойда към тебе. И аз те виждам. Виждат мене колко са. Виж ти зад мене колко. Чай, имам ли пистолет, молята? Дай ми пистолет. Имам пистолет, мърш. Бам, чупим с коле. Нямам патрони, фак. Моята група почна да гони тебе, твоята мене. Твоята е малко, виж моята. Да, бе, моята, ако е малко, аз съм бог. Да, малко е сега, твоята ма гони. Това е моята беше. Ела. Чай. Чек, те си умират. Умря да зомби. Убиха ма. Фак. И мен ме убиха. Фак, нищо. Аре, къде си? Пак съм до плажа и... Я съм те. Тук сега пък съм в армията съм, бе. Аре, бе. Майкам да я, бе. Спомням тук някакво място, дето има ограда. Пак аз се намирам на твоето място, дето търсихме. Да. Фак. Бащапо. Аз сега съм вътре и какво да правя тук. Айде умрем да се природим, искаш ли? Добре. Аре, намери някакво зомби. What the fuck? Те не са хомосексуалисти, бе. Едно зомби е легнал и друго го е би.
What the fuck? What the fuck is this? Мама. Не се бъзикам, наистина е така. Ма чек, градът го няма. Еми дай при мен е тъй. Мисля, аз съм някакви палатки. Да, ма като листи ли са смисъл, като... Еми не, има една къщичка тук. Една къщичка, фак. Кочи бе. Да. Чакай, май... Чай ще става да умра. Не, аз май виждам град. Чакай. Аз се спалнах пак май там. Чакай, аз се спалнах до едни камъни, нещо такова. Да, ето го. Тук е едни камъни. Да. Умрях. Ай, къде са? Аз съм до някаква планина си едно. Аз малка ли? Еми да, гордо. Да, отиди на върха. Нагоре съм има нещо като листо. Обаче е нещо като палатка същност. Не, голяма е. Виждам някаква жълта сграда, ти виждаш ли? Чакай. Да ходим към там. Аз тук се бях спалнал единия път, дет ме търсише, помниш ли? Да, ти къде си? Аз съм... тук, някъде до аз ще тръгна към някаква жълта сграда. Ти къде си? Жълта сграда, тук е някаква... Аз тук виждам малки хълмчета, но... има поне няколко. Еми, айде да умрем пак да се такова, искаш ли? Аз съм до града. Айде, аз ще умра. Bitch, please. Фак, bitch, please, фак. Добре, аз мисля, че се спана. Не спанах са на ония път, дето до ония град, дето имаше това такова. Кажи го бе. Той бе. Това бе, кажи го бе, уни бе, дет имаше някакви плочи. Плочи? Да. Дет бяха някакви умрели. Аз виждам някаква жълта кола и зелена. Жълта, която пуши. Аз съм тук до оня град. До нашия град, дето мряхме там. Да. И сега, ой, въх. О, шит. Маниса. О, фак. Smoke weed every day. Дай. О, тук, чакай. О, шит. Шик, без исках ще аз се стъкна в... О, шит, я. Няма... Фак. Искам да ги прегазя с нещо. Не мога. Аз умирам. Без да ме интересува. Да. Има. Аз пак. Парфу. Вижда... На някаква ниска планина съм са. Аз съм до града пак. Еми, аз са живея. Ето тук ме убиха. Аз пак съм пак до това летище, бе. Не, аз съм до някаква ферма. Фак. Нищо, аз ще проверя фермата и да. Пистолет. Браво, вземи го. Да, само да хвърля нещо. Защото не мога да хвърля нещо чак. Да изпия сокчето. Аре, сега вземам пистолета. Взех го, Пак аз виждам зомби, бе. Фак има нападна. Аз виждам тук... оръжията. Писта, аз видях писта за самолет. Аз пък съм в града. Аз се оглеждам за самолет. Човек, ако подкарам самолет, ще ми бъде мечтата вече. Че е най-якото нещо. Абсурдно. Фак. Чек, тук 50 зомбита ма гонят. Така пък мене не мога гонят. Еми да. Нещо не се. Намерих кирка. Фак сик. О, майко, знаеш какво става, бе? Ударих това до стената съм и те не можаха ма хванат. Да. О, аре бе, човек, да пъти трябва да се правя нещата. Сега раницата ли мога да има? О, май. Фак. Човек, знаеш какво е гадно, бе? Бах ти гадното. Дай. Фак. Кой че? Аз съм до пожарната. Ама аз не съм в този град, аз съм в някаква хеликоптерска. Някакъв нещо като в самолет.
Там дето... Абе, при някакви самолети съм тук. Ма няма самолети, де. Това е тъп. Да. Аз ще се остава да умра пак. Ще го помислих за автомата, то не е. До града ли си? Аз съм в града. Извън. Че до града ли се спам? Да, вижда, да, дед пише гънс. Аз съм там някъде. Аз съм до полицията. Аз съм до почте. Ще взема арбалета. Аз го взех. Видях една кирка. Да. Че до глоба ли си? Да. Не. Там видях бая зомбита вече. И видях зомбита. Да, по-добре е с тях. Фак, гонят ма вече. Къде си ти са? Чакай, аз идвам към тебе. Аз съм сега до някаква къща. Аз съм до магазина. Отиди до пожарната, аз съм някъде там. Так му бях там. Случва се така неща. Да, видях там. Еми, помогни малко. Пистолета съм. Ма ти къде си? Идваш ли? Да. Да, виждам та. Чек, пак сме голи, бе. Чек ми, чакай. Браво, цели ги, фак. Нямам патрони. Не, чакай, револатка. Пак нямам патрони. Фак, ще умра. Ой, я ще умра, Чай, ще се опитам да взема едно нещо. Фак, то не е това. Фак, сик. Че колко пъти вкарах фак на тази игра, бе, да знам. Някакво, само фак, извън неща. Намерих братвичка. Да е мазничек. Сега почвам. Аз забрах, че имам и арбалет да му защита. Ма ти трябва да стрели. Айде умрете всички. Парфул, вземи една кола и ги пригази всичките, така умират. И ако намиря, не знам, че умират, трябва да Фак. Фак. Не мога ги ударя, бе. Тук почти всички... Виждам та. Аз ще умра. С кола, ако я подкарам, кой ще стане? Фак, тя не може. Няма. Няма Убиха ли та? Убиха ли та? Да. Фак. Да. Фак. Да умирам ли аз? Фак. Не. Чакам те в града с нещо мощно. С някаква базука, човек. Представя си някакво бум. Аз се кача горе тук в едно нещо. Аз не съм до... до града съм. Аз викам, не съм до града. Чай видя дали ще ме видят. Тук е една бялата била. Фак не... Фак, умрях. Фак. Да. Пак ли съм до същото място, бе? Аре, бе, и пак искам да умра. Чек, пак съм и някакво място тук. Много тъпо, нали? Да. Не казвай да, просто кажи да. Да. Добре. И давай, сега пак се разхождаме и тук. Аз съм до кафето. Добре. Аз съм в друг град. Фак. Да, бе, ти където ми каза, дето има пица. Не, котко. За кому изключи града, бе? Аз виждам някакъв град, ми трябва кола. Котката ми изключи шибаната игра. Кой? Котката ми. Бързо включвай да влизаш. Може да кажеш на зрителите чао. Чао. И сега спре клипа.